Стара Загора започна 23-тия международен франкофонски ученически театрален фестивал. Официалното откриване бе този следобед в драматичен театър Гео Милев. Поздравителен адрес бе прочетен от името на областния управител Георги Ранов и началника на регионалния инспекторат по образованието Татяна Димитрова. Заместник кметът Иванка Сотирова и заместник областния управител Марияна Кръстева приветстваха участниците на френски език и им пожелаха успех. Успех на участниците и благодарност към организаторите изрази Лоран Атал, аташе за образователно сътрудничество в посолството на Франция у нас. В фестивала участват ученици от 14 до 19 години, изучаващи френски език в професионални или общообразователни училища. Ще се състезават 10 български и 3 чуждестранни трупи, както и 3 трупи извън конкурсната програма. Спектаклите, които ще представят участниците, ще бъдат на френски език с продължителност от 15 до 20 минути. Входът е свободен. Сред наградите за най-добрите са златна, сребърна и бронзова маска. Утре фестивалът започва в 9:30 сутринта и ще продължи до 21 часа в драматичния театър. Заключителната церемония по закриване е в неделя в 10:30, а раздаването на наградите ще бъде в 12 часа.